ще е. Да, всъщност ето основната програма за развитие на българския футбол, нещо, което показахме на пресконференция, имаме го качено в нашата страница. Това е основната причина, че програмата, стратегията, която имаме, вече 3 години се бориме за нея и показваме едно постоянство, което трябва да е сигнал за самите клубове и за всички, че дисциплината, която имаме да преследваме нашите цели е тук и е видна за всички, и така ще искаме да работим в последствие. И затова днес сме в Бургас, след това продължаваме по другите краища на България, докато не се срещнем пак с всички и не им представим това, за което се борим. Господин Върбатов, в предишните срещи в Приморец и в Сарафово, по спомен, като идвахте в Бургас, стана въпрос за това на чужденците или пък поне трима футболисти от дадена школа. В този ред на мисли, реалистично ли е това? Може да се променило. Тук е в програмата, аз го казвам на всички клубове, ако някой от вас стане да слуша, ще чуе абсолютно същото, което и преди съм говорил. Играчите от Европейския съюз не може да ограничиме, това го знаете, но извън Европейския съюз вече е по-различно и там могат да играят до трима чужденци. Вече ако искаш четвърти, ще си заплатиш определена такса, ако искаш пети, ще заплатиш повече, шести и така нататък. И тази такса се събира във фонд, който отива за детско-юношески футбол и аматьорски футбол. Тъй като аз съм бил чужденец в друга държава, както и Стиран и Мартин, не искаме да спираме и чужденците, които идват тук, но в същия момент искаме да развиваме и българския продукт и български футболист. Затова мисля, че сме намерили оптималния баланс. Какво може да се направи за телевизионните права, за които се говори усилено, че са силно подценени като стойност? Мисля, че са подценени, защото българския футбол като продукт най-много се гледа по телевизията, повече от висшата лига, повече от испанско, италианско, германско. Така че там приходите са доста големи, ако човек си направи труда да сметне, но за клубовете отиват съвсем малък процент. И това е една от нашите задачи също, да се преразгледа какъв процент отиват към самите професионални клубове и да отиват повече към тях, т.е. да се завиши. Защо всъщност само една телевизия да предава първенствата, защото да не са две? Някой да предава купата, да предава първенствата. Нали, вариантите ги има и като се завиши процента на професионалните клубове, ние сме го видели това от Англия, тогава може би част от тези завишени права като солидарност отият към аматьорския футбол процент, за да мога да се каже благодаря, че продължавате да се развивате, въпреки трудностите, но си служава уважение това, което правите. Как трябва да се преструктурира футболния съюз, за да работи доста по-функционално и оптимално? Като се отдели професионалния футбол от български футболен съюз, както е навсякъде. По този начин приоритетно БФС трябва да се занимава с аматьорски футбол и детско-юношески футбол. Разбира се, националните гарнитури, тренерската школа и съдийската комисия също остават. Но футболната лига с този ресурс, защото към този момент е малко несериозно с този кадрови потенциал. Професионалната футболна лига, когато се тръгва да се отделя, това е плавен процес, който да речем в рамките на година може да се случва с помощта на БФС, за да може професионалната футболна лига да бъде подготвена, когато се отдели вече и започне да функционира самостоятелно, да има потенциала и кадрите за да се администрира, и там вече професионалните клубове си имат собствен изпълком, собствен президент и те трябва да работят за доброто на своя собствен продукт. Защото би било глупаво, ако те саботират това, което правят. Следователно, те трябва да работят всички заедно за повишаване на приходите в футбола, следователно за тях самите. Господин Върбатов, може би сте наясно, че 2 или 3 клуба максимум са укрупнили вземането на деца от клубовете майки без да заплащат нищо, защото няма регламент в това отношение, да. Като волейбол. Примерно, това направление какво може да гарантирате? Като... Ще има и въпроси на тази тема. Аз го казвам така и така, тъй като се водим от правилата на УЕФА. На в момента така. Гонзо обещава между другото многократно, но в крайна сметка. Не, това не може да се случи да вземат дете и веднага да ти дадат пари. Това съм казвал и преди. Водиме се по правилата на УЕФА. Но това, което ние сме направили всъщност, е да се изготви една футболна карта на България, да се знае кой къде с какво разполага, тренерите колко са, детско-юношеските школи колко са, децата колко са, отборите колко са. Тогава вече като имаме базата на тази цялата информация, правиме профил на играча и историята. Ако той стигне професионален футбол и в последствие всичките отбори, които се погрижили за него в неговата история, получават солидарни плащания, което е едно от вариантите тези клубове да получават такива плащания за развитието на дадения футболист. В другите държави се строят постоянно нови стадиони, да не коментираме примерно това, което става в Унгария, например. В България обаче не се случва почти нищо, с малки изключения. Тук, разбира се, работата на държавата ще е ключова, защото тя трябва да бъде и всъщност ще бъде партньор на хората, които ще управляват българския футбол. Задължително трябва да бъде. Тогава нещата ще се случат по-лесно и по-плавно, тъй като всичко опира до финанси. Но само един пример давам в Италия в момента, тъй като има много европейски програми, европейски фондове за освояване,
в момента по план за устойчивост и развитие в Италия ще строят два стадиона, чисто нови. Следователно, разбира се, това нещо, което ви го казвам, може спокойно си го проверите. Следователно, има ги вариантите, има ги европейските средства, само трябва да бъдат освоявани правилно. Преценява ли това, че сте реално единствен сериозен играч на терена за на битката за президент на футболния съюз? Така, Манол Иванов е крайно несъстоятелен, Кратев е интересен кандидат, но без шансове. Или по-скоро очаквате удари под кръста. Днеска стана ясно, че изпълкома са взели решение интересно. Гласуване на оставката на Михайлов тайно и то на 15. Да, значи първо да отговоря на този въпрос. Всеки е свободен да се яви, да се бори за нещо, в което вярва, и се надявам хората, които се изправят в тази битка, да имат реална преценка за какви шансове имат, кои са в обществото, какво искат да направят и така нататък. Но всеки е добре дошъл да премерим сили в честно на превара, разбира се, честен конгрес, което ме води на твоя въпрос за конгреса и решението, което днес е взето на изпълком, да се гласува тайно оставката на президента, което до сега, разбира се, винаги е било обратния вариант. Но сега направено така ще бъде тайно и когато аз сега ще го кажа на самите клубове, когато се стигне до това гласуване, което пак ще бъде с бюлетина, пак ще отнеме повече време, се надявам Михаил Касалов, който всъщност в момента той организира целият конгрес, да направи така, че когато се състои това гласуване, тези бюлетини след това да се броят пред всички, да не стане така, че да ги гоним по коридорите и да се опитаме да ги върнем обратно в залата, където трябва всъщност да се случва броенето. Това е най-важното.